тези от вас, които така следят обществените поръчки, сигурно са забелязали, че тук буквално от 4-5 дни вече е обявена процедурата за оборудването. Мисля, че до началото на март се подават оферти. Се надяваме живи и здрави в месец март, най-късно април да имаме договор, защото там наистина имаме така известно забавяне. През това време пък промените по проекта да бъдат извършени. И ако всичко е наред, смятам, че от, знаете, че какви са атмосферните условия, вече в след месец април нататък ще се работи и по доставка на оборудването. Хубаво да кажем, че там имаме и нов екран. Той е полусферичен купол, който такива екрани се произвежда на някои места в света. Ние сега чакаме да получим оферти, нали, по отношение на оборудването, но е специфичен монтажа. И от април нататък се надяваме вече да се стиковат и оборудването, и строителните работи, и тези промени, и живот и здраве през лятото да приключи проекта. Нашата амбиция е през лятото, най-късно септември, надяваме се по-рано, абсолютно цялата машина да заработи. Наистина се получиха известни забавяния по обективни и субективни причини, но в комуникация сме с програмата и вече надяваме се тази последна поръчка, която казах за оборудването, да мине успешно, да нямаме забавяния и обжалвания. Първата група да бъде журналистите на Смолян. Разбира се, децата и журналистите на Смолян.